Ти давай първи. Кой? Що, не последен да снима? Това ще направим тапа силно. Тук е... Снимат. Ако си вече ще правиш тапа, само тях да пусна напред. Аз затова искам да последен. Добре, тази пътека, ако секне тук, не е по-добре? Право нагоре. Можеш я пробвай. Това е както искаш, но по принцип стандартното така ги взима. Ама там има ли много големи камъни там? Не бе, то отгоре това е сипей само. И после сече сипея така в дясно, но такова много сито. Ами той тук е широкият улей. Това едно време беше пътека, обаче падна водата и го направи такова трушляк. Ама там дето камъните, там има ли големи камъни? Няма. Няма никъде големи камъни. Тук са само такива строшени. Няма големи камъни. От тази чучката, където отляво е зелена, от дясно са камъните, там трябва да стигнеш. Абе, шиш! Давай! Аз не съм първи. Давай, ти като... Чакай, дай бърза. Вижте, какво се компаш, хайде. Абе, Балджиев, давай! Абе аз защото искам да направя един клип, бе. Ама ти, що не отиде отгоре да снимаш всичкото? Може да сръбни да душат. Ама аз отзад качвам те. И пари се качи на скалата и снима там. Ама става много далеч, то нищо. Etapa. Ja, что ты толком близко.
се няма някакъв проблем. Еми. Неща чакаш. И какво ти казах? Тук го прилетя като самолет. Ама неща чакаш. А на тази пътека 10 пъти по-малко. Тука, ей! От самия 100 пъти, защото влизаш директно в пътя. Да, тук се забиваш. Та пътека директно вари с газ. Ей, той си го мини, дето се минава. Няма да се окупаваш тука. Що се светва, че е по-добре, не знам. Да, Тук е по-странно и по-опасно. та пътека по-хубава. Че вариш направо. Тук тигре направо го пресетя. Направо. Направо. Там върна ли газта, дали се върна назад? Да, ама аз Абе, как върнеш гъста? дойдох да проверя как изглежда. Значи и от тук можеш да минеш, виж го сега. И от там. Обаче тук е по-голям наклон. Да. Обаче тук за моторите е по-добре. Как закъсаш тук? Оле, тук. Не бе, та пътека бе. Да. Излизаш директно, няма. Се набиеш сипят. Трябва да вървиш със скорост. Ми да, той на подлага малко. Стане нещо по-старше, докато там, като тръгне се върти нещо. Тук имаше два големи камъка, ама ние ги излови. Тя за този момент напред. Ами, там аз само видях, че да се обиколих и тук като мотора ми спря само. Както си вървеше, да? А от тук, ако идвахме, той щяхме да си го засилял. Аре, където по тази пътека трябваше да разберем във всички минали. Давай там нагоре, по тази пътека. Не фулия, дайте, тук ти е по-добре, отколкото там. Той с моторът и тук да беше още по-хубаво тук с моторът. Не, тук са. Къде не е бе? Тук може. Тук бе! Хой, дай отдолу пътеката, виж каква оба е тя. Страва няма каманак там малко. Да. Той, Отиш нагоре вече. Знаеш каква пътека е? той подведе малко тук. Не малко, ами много. Взеш приятелите. Той го изправя, няма излиза. Даже вървят още 100 пъти по-хубаво там. Още се предвървя сам дед минати, ето. Чакай. Ще строя да хвала пътека, бе, човек. Бау, и си директно, гледа. Що да набута тука? Защото и бавно по. Оли, дай да възпинам. Аз снимам, бе. С камерата ли? Ей, как ли? Се не е изключвал. Няма да снимаш. Да, то се снима. Аз тя отърви и то. Аз пипам нещо. Колко фотоапарата не съсипа? За втория. Айде, снимай. Тук да става височко малко. А виж къде има път тук долу, в Чарник има някъде. Колко бомба. Две коли.
самички прави. Пау на това. Люси, гледай каква пътека оба има за моторите, къде на наби там, бе, човек. Я знам тази, върви са. Невероятно. Не пробвай. Даже тук по камана, където минали тук пъти по-добре. На камерата не Еба ти буксуваш. камерите те изместват. Ебе да бе, ама има да си избереш пътя с мотора. То, де замина се, изсилва ли бе? Я от страната, вие няма камък, няма нищо. Какво име? Невероятно. Нямаш нищо, за нагоре издигаш. То чисто. Както винаги, бай миля няма батерия. Я снимай, защото да се снимаш. Аз съм го снимавал. Дай, мечи, давай, мечко! Що го гасиш, бе? Може се видел, но знаеш къпе, то не мога го пипнеш. Аз рекох, че шминиш. Много се работи с следовител. Мисля, че шминиш по пътеката. Той му много мой, аз не виждам отде да е фанал долу. Меш, лез тук, пани, бе! Люси, ела ще помогне тук да него. Долу почти не се вижда де да е фанал. Аре, бе, следва, реко фани ти, айди. Ама ще го бутаме. Аз не мога го запаля. То 420-ца. Да бе, ама не мога го прикарах на беле. Запали го, аз ще го бута. Ти светила е угасна. Тък, той Слушай си, кажи ми, пак нямаш батерии на тя фотоапарата. няма толкова. съединител. Има ти гаси или стиска. GPS-ът ти не е зареден. Фотоапаратът не е зареден. Не си се наял, не си се иззнал. Тези мотори са само за майстори. Дай топа от скупен, няма ли? Няма до 420. Топа от скупен. Да, имаш там. Ти върви ли отпред? Не, сядай да не, вред. Той ще върви, бе. Дай. Няма много големи запатици, бе. Той отпред са 14 зъба, отзад е малък зъбак. Как да върви тук? Значи, работиш на фотоапарат. Та раница твоя ли? Май да. Добре. А пътеката ли ти? Пътеката убийства. За мотор невероятно, бе. Абе, стръмна, бе. Някой камък, който са пречни да ти метне задницата и си до там. Тя няма, тя е чиста. Защо да не е с мотор, че не отрава? Да, смисъл сега. Тът не се вижда къде да фаниш от това. Да, най-добре. Да, тя е пътеката. Отпред колко зъба си? Ело, че сте. Ами мога катерите. Стоите зор. Аз и без това не хвана да си. Редко. Да, един път се наложи. Ето си е хубава, не трябва да изгаз. Де тръгна ти. Защото отиеш на няма да се пусне този завод да се
Ще вари скоро, ще минеш по-лесно.